Не знам дали добре обясних. Затова искам сега точно накратко да си изкажа философското мнение. Исус Христос е бил в крайна сметка политик, защото е станал много известен и влиятелен и е бил политик. Това е, за мен е безспорно, защото той е и убит, разпънат на кръст и убит, защото местната власт на юдеите се е започнала да се страхува, че той ще увлече целия народ и те един вид ще изгубят властта, първосвещениците на евреите ще изгубят властта върху евреите, юдеите, защото Исус Христос ще стане най-популярният и влиятелен политик, на който ще вярват населението. И сега моето мнение обаче това искам да кажа, че политическата философия на Исус Христос, която не е обяснена надълго и на широко, но по всичко личи, че е била миролюбива. Той им казва първо, че неговото царство не е от този свят. С други думи, казва на еврейските първосвещеници и властта на влиятелните евреи, че те не трябва да се борят за военно освобождение от римляните. Те са били под римска власт и че не е за... че той е, казва им, че той е предсказания техен цар, водител, водач и месия, който те чакат, който е предсказван от пророците им, но царството му всъщност не е от този свят, т.е. не им е отредено на евреите да имат велико царство, което да властва върху всички други царства и народи. И затова те го убиват, защото ще увлече целия народ, а философията му е против националните интереси на юдеите, които са под властта на римляните тогава. Това е причината, според мен, за разпъването на кръст на Исус и убийството му. Пише си го в Новия Завет. Те си говорят помежду си първосвещениците. И там си пише, че те се притесняват, че целият народ ще го последва и ще повярва в него, или голяма част от народа, че той неговите последователи ще станат господстващата политическа фракция и те ще изгубят властта си. И за да не я изгубят, го убиват. Защото там си пише в Новия Завет, ще повярват всички, става много известен, ще вземат всички да го последват. И фактически ние ще си изгубиме властта. За това е разпнат и убит Исус. А неговата философия, според мен, най-вероятно в крайна сметка е била против военния начин за решаване на проблема с това, че юдеите са под римско робство, под римска власт. И също така им бърка и в философията, че като техен цар, те са призвани да властват в този свят тук, сега върху всички народи. Исус в крайна сметка им казва, с това моето царство не е от този свят, че не бъркат в стремежа си за власт върху всички народи, да имат могъщо царство, което да управлява всички царства и техната еврейска общност да управлява целия свят. Исус им казва, да, ама всъщност аз съм вашия дългоочакван цар и месия, но моето царство не е от този свят. Обръщайте и другата буза, учи за ненасилие и това противоречи на техните разбирания и стремеж към власт, освобождение от римляните и така нататък. Христос казва, важно е да обръщаш другата буза, да не отмъщаваш, да прощаваш, да вършиш добри дела, да се грижиш за другите, да служиш. Първия, който иска да е пръв между вас, да има най-големи заслуги към другите, т.е. да ви бъде служител.
Цялата му философия е за мир, за стремеж към духовно спасение на душата в отвъден живот, а не за светска, военна власт. И това, нали, противоречи на властовите амбиции на юдейската общност. Като пак обаче искам да кажа, че аз не съм антисемит, не мразя евреите, напротив, те имат невероятна роля в развитието на цивилизацията и на духовността, защото все пак философията им е едно стъпало над философиите преди тях и около тях и така нататък. Те са приемници на египетската философия за един бог. Тя не е измислена от тях, а още имало жреци, които са монотеистични били. И Моисей като възпитаник на тая монотеистична философия жреческа за един господстващ бог има огромна роля върху развитието на човечеството като цивилизация по възвишена философия. Така че аз нямам нищо против евреите, напротив, благодарен трябва да сме на евреите за приноса им към човешката цивилизация. Но аз мисля, че наистина Исус Христос е бил техния предсказван и дългоочакван цар, Месия и Спасител, но философията на Исус пък е била мистична, той е бил мистик и там има една неразбираема за светско мислещия човек философия, която е изцяло насочена към отвъдното, към безсмъртието на душата, към спасението, към рая и е за мир, миролюбива философия, за добродетели, за обръщане на другата буза, за служба на другите и така нататък. И фактически е хубаво да се знае, че не би трябвало да се използва християнството за мотивация на каквито и да било военни действия. Но от друга страна може да се разсъждава кое е справедливо и кое не и в крайна сметка не може да се избяга от войната. Тя винаги ще се води, но поне да е ясно, че не и чрез християнска философия. Тя не е за война, според мен. Аз лично си мисля, че примерно в този конфликт в момента между НАТО и Русия, руснаците са на страната на доброто и справедливостта, а наглите завоеватели на територия, човешки ресурси и човешки роби са западняците, т.е. добрите са в този спор между народите, руснаците и ние, и славяните, ние би трябвало да сме на страната на Русия, си мисля, докато наглите експлоататори и завоеватели в крайна сметка са англосаксонците, натовците, които тук са навлезли в славянска територия и завладяват славянски племена. В крайна сметка ние сме си славяни с такава култура, религия и история и агресора е Запада. Те ни завладяват, те ни управляват, а ние сме едно с всички други славянски народи, а най-много такива славяни са в Русия. Говориме почти един и същ език и реално агресора е НАТО, а не Русия. Русия си защитава източните територии и славяни. Но все пак не би трябвало чрез християнството да се мотивират военни действия, както Путин и този неговия философ Дугин така малко намешват
един вид християнството, защото те приемат това, че според църквата защитната война е допустима. Обаче аз съм против това тълкуване. Исус Христос не е бил за война и не допуска защитната война. Църквата учи и българската в катехизиса си, че войната за освобождение и за защитаване е допустима от Бога. Това обаче според мен и според някои руски философии нали, не е вярно. Христовото учение е против войната, т.е. за обръщане на другата буза и не е правилно това учение на църквата за защитната война. Просто Бог не благославя войната. Дори защитната. Дори в личните отношения между хората Бог и Христос като говорител на Божията воля са за обръщане на другата буза, както и някои негови последователи, като Макари египетски, те са за обръщане на другата буза. Ако някой те краде, да го оставиш да те украде, не да се стигне до убийство и побой. И това е в крайна сметка християнската философия, правилната християнска философия, учение за войната и агресията. Тя е за ненасилие, подобно на индийски и будистки учения. Демек хем руснаците са прави на страната на справедливостта, според мене. Хем обаче не трябва да мотивира това чрез църквата и чрез учението на Исус, защото Исус е казал на евреите, че е техния дългоочакван и предсказван цар, спасител, месия, учител, ръководител, но царството му не е от този свят, т.е. те не трябва да воюват, не трябва да се опитват да упражняват господство върху всички народи, че Бог не е избрал евреите да властват върху всички народи, а е избрал и Бог иска да се стремим към добродетели, защото царството на истинския Месия и царството на Бога не е в този свят, а е в отвъдния свят. И фактически, напротив, царството в този свят е на сатаната. Тук цар и този свят е под властта на сатаната. Истинския властелин върху човечеството е сатаната. Още там в Новия Завет в началото сатаната предлага власт на Исус. Нали, ако Исус се поклони на сатаната, Исус отказва, казва: само на Бог ще се кланям, не искам власт върху този свят. И фактически тук много дълго ще стане. Така, това ми беше идеята.